Здравейте хора, ние сме Animal и Monster на BG и това е втори епизод на нашето Майнкрафт оцеляване. Ние бяхме направили един клип, в който излязахме от една дупка и дойдохме тук да направим това нещо, обаче с клипа нещо стана майтап. И сега сме с малко по-така лек напредък, отколкото, както виждате, е много голем, защото това е някаква барака до тук, даже не е достроена. Така. Абе, някакви въглища, имаш ли? Не. Защото торчови нямаме, леко сме беднички. Ти монстерите не си ги пуснала. И нали? Първо викаш ще изключи, после пак ги включи. Стана след. Слънцето изгря. Аз ще да взема малко таковата. Каковата? Що така няма звук, бе? И я ти мой приятел. Зомбитът. Това така приятелче. Така. Звук и силен звукове човек. Малко така. Не малко. Еле, жорето. Що? Жорето. Лекичко, не е лекичко, всъщност много се извиняваме за това с клипо, обаче никой просто не мрази. Вторият клип беше дълъг 15 минути, обаче не, това беше твърде дълго за него. И е така просто ни даде да го качим. И затова сега искате ли търпите до тук? Къде е то скелете? Не, във вода скелет не се пи. Не. Овца и жорето. Как може да го оставиш тук сама? Жоре. Колко таковата имаш? Вълна. Не. Само на тъп скелет да не ме види. Иначе после става лошо. Не, той ки умре, ама аз ки умра. Ти къде изчезна, човек? Доста за овца. Где не си изгубиш ти? Гледам го тук. То, кога си изхърчи то хангърбар, бе? Моя пък още си изздрав цяло. Имаш ли някакво ядене? Ротан флеш. И аз също. Опа, гледай зомби чука на вратата. Гости ми не. Да, тук бе, добре съм дошъл. Какво това зомби? С какво е? Майко, Уел, помагай, бе. Ти ме кипаха мен. Че, аз тук имам... При мен има маленко зомби. Ти си по-злятно. Чекай. Не. Тук някъде имаше едно... Аз си усунам това. Ако имам пука. На мен. Много знаеш защо. Ти разбера. Гледам псика. С нощи си мислих за едно нещо, там за което ви го казах за гост играча и сега също не знам дали той ще съгласи, защото още и той не знае какво съм намислила. Мислих си, ако искаш да каним гост играч на всеки 5 епизода. В смисъл, на 5 епизод има гост играч. Съгласен? Малко така се една гръзноват, само с един чиши дърво, но както и да. Съгласен ли сега? Добре. Значи чухте, на 5 епизод има гост играч. Или какви катери оставаш по земята. Добре, слънцето взе да се показва. Що прави човек? Мани от това дърво там. Чикен печки. Направо. Казах, че имам.
И крафтинг тейбъл ти мога да го вкараш вътре. И често... Аре, нямам дърво. Не имаш дърво? Нямам дърво. Аз съм само 7, що правим? Отивам да берем дърво. Аз те да довърша по-хубаво. Добре, че имам брадва за всеки случай. Сериозно, само 2 ротан флеш. Ти базикаш ли си? Аз няма ротан флеш, аз мушки нямам, имам само една пара жълта. Заваледаш. Ти го преживеш, аз съм вътре в къщата, на сухо. Отвън ще мръзнеш. Кога валидаш и си вкъща е много приятно. Да. Тук има една дупка. Така, с това да го запълня. Добре, всичко е така. Освен това парче дърво, което така и не имах. Няма както и да е. Така. Чувам Спайдермен. Искам да взема автограф. Така. В момента къща ми е мега малка и мега красавна. Нека се погрижим за бъдеще да стане малко по-красавна. Тук е някаква дупка, виждам. Ти ли си копал тук, бе? Сигурно, ще имам врата. Да, това не е мазето. Тоест мината. Не, мазето. Мината къде кинем? Там си складираме нещата. Да потребни, дайте. Аз сме да направим мазе, да направим мазе под къща. Мазе, вече има мазе. Как е по-скоро някакъв барак или чук? Ай, барак ще има. Ай, барак. Ай, мега мазето е под къща, не? Дарава има тук точно до къщата. Дарава. Аз съм го брадва. Това е лава на повърхността, бе. Вълшебно. Може да има диаманти. Може. Може Джесика Алба да влезе през вратата сама. Бей, аз се прибирам. Аре, аз нямам и храна вече. Само една сурова паржола. И аз съм само една сурова паржола. Значи си поделим 2 паржоли на мен, 0 за теб. Ти може да вземеш. Ние нямаме паржоли, обаче няма и дърво, с което да ги изпечем. 30 дърво на среща. Искам да кажа въглища, не дърво. Не, дървото направим на въглища. Имам и 5 айрон. Аз пък имам 19 в момента. Колко такова имаш? Вълна. Вълна няма нич. Сериозно, аз само ли се грижа за експито и вълните? Да. За експито е доволен съм. Какъв това паеш, бе? Красавен. Какво? Не. Това се изложихме вече. За кое? Хънгъра ми свърши. Умирам. Има една паржола, аз го взимам. Дай га. Чекай. Дай га. Изчекай, бе. Умирам. Взимай. Дай. Чекай. Готово. Чекай. От толкова сърца повече не мога да умра. Така. Ще взема нещо. Ти? Що? Слава малко пръчки такова. Аре да такова не знаем, че говорим вече трудно. И колко вълна имаш? Колко вълна имаш? На английски. 2. Колко? Що на английски ще кажа? Колко вълна имаш? Колко вълна имаш? 2. Даже за едно не го стигат. Нахрани, защото виждам, че имаш паражола в ръката. Аз го храня и го пия, той ме бие. Виждате ли го колко е злобен само? Аз ще направя войца. Чакай всички е таковата уйде в таковата.
Разбрахме те, добре. Така ти. Така. Аз тук някъде точно някаква дупка за мина, защото пак... Що? Аре такова ми е, знаем, че го мое ми е вечето хуй. Как така не имаш вълна? Оказал се, че съм имал друга вълна. А че си по жълките, виж. Чета. Ще направя въйца, поне си изкарваме храна. Значи за мода на риболов, аз ще ходя на въглища лов. Лов за въглища. Да. Превод. Само някой кромби да ме бутне тук надолу. Да, каза. Че малко нали един какво зомбиките буто. Чуди да знаеш. Не знам, къде в мен имам 2 торча. Колко? Аре, какво внимание? Кой не си бе? Четвърти. Ой, ти си пълна, Ти си втори, знам. Аз съм трети. Ти си трети. Дойдоха ми до петета, имаше доха гости, и ги посрещнахме, гледаха с малко експи. Аре, я! И що ми си падна? Що лових? Още една лъйца. Кълнзат. А? Кълнзат. Чакай се оглеждам, не се случи. Служи да си пече малко дърва? Да, не. Да. Абе, искам на риба, бе. Аз пък искам вътрешно. Гледаш как дойде. Рибока. Рибока кладна. Колко ми вече включва? 12 минути. Аре. Ой, чакай, айде да приключим тогава. Така хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се. Ударете по един лайк. Пишете в коментарите и Чао. чао!